в програмата на музикалните празници за три поредни пъти се проведе и хоро фестивал с гости от цялата страна. Тази година участниците в хоровия фестивал ще бъдат 8 състава. Традиционно домакин същите хора от Казанлък в един концерт петъчен и в събота и в неделя гости от Пазарджик, Поморие, София, Димитровград и Харманли. С най-разнообразна и богата програма. Целта да доведем тези гости тук е да запознаем публиката в Казанлък, която традиционно се интересува от хоровът и от музикалното изкуство, с последните тенденции на хоровия живот и изпълненията на хоровата в страната, както и да поощрим взаимодействието между нашите състави, техните състави, да увеличим потока интереса на към културния туризъм в града. Тези гости, които вече трета година поред идват, остават с много добри впечатления, разглеждат музеите, продължават да пропагандират и те нашия фестивал. Имаме обратна връзка с тях и се казва, че са доволни, че това е една удачна формула. От музикална гледна точка за нас това е много важно, защото Петко Стайнов е много популярен с хоровите си композиции. Като каним хорови състави тук, ние стимулираме да разучават неговото творчество и да го популяризират. Програмата е от петък до неделя с концертни програми и съпътстващи събития. Концертните програми започват в петък в 17:30, като основните концерти с хоровите се провеждат в музеи, исторически музеи, художествена галерия и сграда. В петък ще бъде концерта на смесен хор Петко Стайнов и на камерен хор Севтополис, тъй като домакини ще открият хоровия фестивал. В събота ще дойдат най-много гости от различни места. Техният концерт започва в 13:30. В неделя последният концерт от фестивалната програма започва в 11:30. Акцент в програмата на музикалните празници е гостуването на камерен оркестър Симфониета от град София с диригент Свилен Симеонов и специалното участие на пианиста Ростислав Йовчев, когато публиката на Казанлък добре познава, най-вече от участието му и друг път в петкостановите празници. Те ще изпълнят предимно българска програма. Концертът ще бъде в 17 часа в залата на читалище Искра, която специално ще бъде затоплена, така че гостите на фестивала и жителите на града да се чувстват уютно и приятно на този концерт. В съботния ден едно от най-важните събития е поднасяне на цветя на паметника на композитора Петко Стайнов. Това ще бъде в 15:30 часа. За участващите състави и техните ръководители е предвидена специална творческа среща в неделя, сутринта в 10:30, на която те ще се запознаят по-обстойно с различни факти от живота на композитора Петко Стайнов, относно най-вече неговата дейност по и композиции в хорове и сътрудничеството, но с композитори от чужди страни и взаимодействието, но пак основен акцент е неговото хорово творчество. Ами, към настоящия момент това е един регионален фестивал, който се разраства. Очевидно с интереса и от международни участия, той лека-полека ще взема все по-сериозно място в музикалния живот на страната. Това е една мисия, която искаме така да разраснем и Казанлък и като музикален център, какъвто всъщност винаги е бил. Музикалните традиции в града се коренят много здраво и много сериозно в исторически аспект на професионално ниво. И с един такъв фестивал, може би, ще успеем да провокираме да се случат много повече неща и много по-интересни да бъдат.